считам, че всеки би могъл да направи вкъщи, дори с подръчни средства от кухнята. На първо място, отриване, без да ни притеснява факта, че кожата най-вероятно замърсена, вие се връщате отвън, отриване на кожата с масло, с тампонче, както прецените вие, с масло най-добре да бъде студено прасовано или нещо, което така или иначе е природно. Нещо маслено, което има кокосово, с каквото разполагате, или може би, ако все пак така е във ваш интерес, най-вероятно знаете какво означава маслена бленда.